Окончателно е прието от Общински съвет Стара Загора подробният устройствен план на индустриалната зона. След обявяването на обществени поръчки за строителство започва и реалната дейност. Ангажимента на дружеството е да изградим цялата инфраструктура и комуникации до всеки един отделен парцел в индустриалната зона. Към момента стартираме с 115 декара, които се намират между квартал Зора. Това е приетият само преди няколко дни подробен устройствен план. Предвиждаме да бъде изградено кръгово на републиканския път между Стара Загора и Нова Загора. Това кръгово е изключително необходимо. Може би сега му дойде времето заради индустриалната зона. Поради най-малко, поради безопасността, там се движи с висока скорост. Напълно съм съгласен с вас, да. Предвидено е кръгово, както и разширение на пътя отсечката по Християн Войвода, която е основната артерия към квартал Зора. Идеята е, знаете, Християн Войвода е входно-изходна артерия за квартала. Там минават сутрин и вечер голям поток от коли. И обществен транспорт. Имаме обществен транспорт. Знаете, този ляв завой и към момента е труден. Всеки, който ходи до магазин Метро или до квартал Зора, го знае. Затова едно кръгово движение, мисля, че първо ще бъде така по-улеснен трафика, второ ще бъде много по-безопасно. Също така от ПУП-а се вижда, че ние предвиждаме паркинг, който да бъде изграден. Това е за тежкотоварни камиони и за тирове. Като идеята на паркинга е не да бъде направен от типа паркинги, в който тировете да престояват няколко дни, а да бъде така наречен изчаквателен паркинг. Т.е. за да няма натрупване вътре в зоната, ако на някоя фирма и се наложи да изчака половин час, един час, може да изчака на паркинга, естествено той ще бъде с бариери, предвиден само за индустриална зона. Да, за той основната цел ще бъде за потребителите в зоната. Самата отсечка за пътя за метро също предвиждаме да бъде разширена, защото всички улици в зоната са спазени по европейския стандарт. Те ще бъдат 2 по 4 метра плюс още 5 метра за тротуари. Предвидили сме и велоалея вътре. Просто искаме зоната ни да бъде на така европейско ниво и да отговаря на всички изисквания. Предстои изготвяне на техническо задание, проектиране и строителство. Радослав Танев изрази надежда, че до края на следващата година инфраструктурата на индустриална зона Загоре ще бъде напълно изградена. Какво питаме потенциалните инвеститори и какви въпроси задават те? Ние винаги поставяме въпроса какъв брой хора биха наели и какви заплати очакват. Винаги се стремим да бъдем максимално коректни с потенциалните инвеститори, защото, знаете, всеки инвеститор използва данни от Националния статистически институт или HR фирми. Той има представа какви са нивата на заплатите в нашия регион. Те, както знаете, са втори след столицата. Да, в Стара Загора. Конкретно, когато говорихме с италианците, примерно очакваха да дават заплати между 400 и 500 евро за инженер с опит. Просто им обяснихме на първия разговор, че това няма как да стане в нашия регион. Позволявате си да бъдете, как да го нарека това, откровеност или просто не ги парирате още в началото, заради това, че те са споделили една такава средна работна заплата? Ама вижте, в крайна сметка ние искаме... Да, вие заявихте, че искате високотехнологични производства. Не само. Ние искаме индустриална зона на първо място да Загоре да заработи. Тоест няма смисъл да дойде някой, който да направи една първоначална инвестиция на втората година, примерно да се разочарова или да фалира и да прекрати участие. Нашата идея не е да разпродадем ни парчета земя. Идеята ни е там да се създадат наистина производства, които са устойчиви, които отговарят на критериите на нашия регион. Към настоящия момент още не са ясни цените за квадратен метър площ на индустриалната зона. Коментират се суми между 22 и 25 евро на квадратен метър.